Ние имахме 2009, 10, 11 и 12 година огромен скок в лихвите. Множество, говорим за десетки хиляди български семейства, закъсаха с кредитите си, вземаха им жилищата, безработицата излетя, имахме огромна безработица, тежка рецесия, т.е. това е социално-икономически разход и сега това нещо ще се превърне и в трагедията на младото поколение, което се е набълбукало не до тук, а до тук с кредити, които те не могат да носят и не са. Или сега ще се докажат, че са непосилни да носят течение на времето и едно младо поколение ще бъде, така да се каже, социално-икономически затрито. Да, някои от тях ще се измъкнат сухи, но може да имаме едно загубено десетилетие и едно загубено поколение.